Здравейте и добре дошли в този информативен клип. Както виждате, вече не съм у нас. Настъпиха големи промени за мен, затова и може би сте забелязали, че предните клипове бяха малко по-странни. Те бяха предварително записани и може би не съм снимал около 2 седмици, но ви нямаше как да разберете, защото аз си качвах и по този начин ви създавах илюзия, че си снимам всеки ден. Та поради тази причина днес няма да качвам геймплей видео, а ако искате да гледате нещо мое, може да отидете в линка долу в описанието. Ще кача влог в другия канал, където ще ви разведа из новото ми местенце. Също така от сега нататък ще се старая да качвам влогове поне поведнъж в седмицата и да правя някакви по-щури клипове, които до сега не съм успял да направя. Друго важно нещо, ще подновя поредицата на Евротрък симулатор, която правях с Влана. Също така мога да започна и някой други с него. Отваря ми се още една голяма възможност. От сега нататък ще мога да снимам почти всяка седмица с HTC Vive. А знаете колко е забавно с виртуалната реалност. Ами това е всичко, което исках да ви кажа. Може би осъзнавате, че това е началото на една нова ера, където всичко ще бъде малко по-различно. Благодаря ви, че гледахте и до утре. Bye-bye!